Здравейте и от мен! Аз съм Мема и започнах в сдружението като стажант, сега вече младежки работник. И за времето, което съм прекарала тук, мога да кажа, че съм научила наистина много. Но първото, за което се сещам, беше това, което ме изненада най-много, когато започнах да се занимавам с TFN, а именно начина на работа. Разби ми се представата, че трябва човек да стои по 8 часа на ден на бюро, за да свърши ефективно дадена задача. Напротив, неформалното образование много бързо ми показа, че ние сами се слагаме в ограничения, когато няма нужда това да бъде така. И си го напомням всеки ден. Защото всъщност в сдружението работата е много гъвкава, всеки помага на всекиго и по този начин дейността ни не е сведена само до едно направление, а пък напротив, развиваме се всестранно, бих казала. И какво друго съм научила в конкретика, мога да кажа разписване на проекти. Вече знам какво се случва по време на едно събитие, преди него, след него, на сцената, зад сцената. Също така комуникационните ми умения със сигурност се развиха и продължават да се развиват и трябва да продължават да се развиват, защото това е друго ключово нещо, което научих със сдружението, че няма нещо като научен урок. Той може винаги да се надгражда и това е много ценно. Но може би най-важното, което ми стои в момента като идея, е за действието. Защото когато има даден проблем и екипът се съгласи, че това трябва да бъде адресирано, а че не се случва, ние не се оплакваме от това. Ние не обвиняваме което и да е направление, което е отговорно за този проблем по принцип, а правим нещо по въпроса. Разписваме проект. Правим събитие. Правим серия от събития. И това е много важно и си го напомням всеки ден.